Сега при това положение просто няма абсолютно никакво обяснение. Вие сте снимали Министерство на правосъдието, което пак казваме нещо изключително добре. Да се бехте разходили на 100 метра от Александър Невски от другата страна, между Свети Александър Невски храма и парламент. Абсолютно незаконен паркинг насред жълтите павета на Александър Невски е храма на българската законодателна власт, парламентът е заградил. Някой да сте чули, някой да е подигнал този въпрос. Мисля, че това е поредното доказателство за абсолютно неадекватно поведение. Ние продължаваме скромно да си мълчим. От парламента продължават да ми се обаждат мои колеги народни представители, в това число и от близки до нас и от нашата парламентарна група, и казват, вие се заяждате на дребно. Аз мисля, че не се заяждам на дребно. Вие не мислите ли така? Абсолютно съм съгласна с вас. Не е дребна сумата от 2,7 милиона лева загуби за столичния общински бюджет за 2007 година. Но косвените вреди са още по-големи. Елементарната аритметика показва, че след като за 2007 година загубите са били 2,7 милиона лева, за 2008 средно да го сложим 2,5, за 2009 2,5, ето едни 5 милиона, с които е ощетен бюджета на столичната община, респективно софиянци, респективно няма средства за зелени площи, за социални услуги, за здравеопазване и така нататък. Защо? Защото липсва воля да се стопанисва публичната общинска собственост съгласно наредбата за организация, нали така, това е наредба за организация на движението на територията на столична община. Да. Както и наредба едно за обществения ред. Както и наредбата за обществения ред и сигурност, съгласно която, колеги, нека да погледнем втория документ, съгласно която, цитирам глава 4 паркиране, на територията на столичната община се забранява нерегламентираното поставяне или разполагане върху улици, площади и тротуари, общинска собственост, на всякакви подвижни, неподвижни и други прегради, знаци, табели, съоръжения и други подобни, които затрудняват или препятстват преминаването, спирането, престоя или паркирането на пътно-превозни средства и пешеходци. Всички поставени в нарушение на забраната по предходната алинея подвижни, неподвижни и други прегради, знаци, табели, съоръжения и други подобни, подлежат на незабавно премахване и изземване от упълномощените представители на столична община, без да е необходимо предупреждение или предизвестие. В наредбата, господин Иванов, пише незабавно. Това незабавно при нас трае 3 години. Най-малко. Най-малко 3 години, тъй като всеки един случай е индивидуален. Ще направя един паралел на пръв поглед абсурден. Това е като с ситуацията с така наречените гаражни клетки. Когато трима нахалници и тарикати си сложат гаражните клетки и когато след една година или след половин година се види, че никой не реагира на този въпрос, нахалниците и тарикатите се увеличават, почтените граждани остават в ролята на балъци, извинявайте за израза. Горе-долу ситуацията е идентична. Ами идентична е. Това напомня на пословицата, че законът е врата в полето и само говедата минават през нея. С извинение за израза, но излиза точно така. Ами за съжаление, аз въпреки всичко трябва да бъда откровен до края, да ви кажа, че аз съм оптимист човек, положително съм настроен. Винаги гледам, което понякога е глупаво. Първо доброто в хората. Значи всеки един човек има в себе си добро и лошо. Никой не е само добър или само лош. В този смисъл вярвам, че особено в началото на мандат, какъвто в момента ГЕРБ в парламентарно равнище са в началото на мандат, госпожа Фандъкова отскоро кмет лично тя, считам, че все пак има някакъв заряд, който не бива да се изпусне и може при едно добронамерено помагане по тази тема, което аз искам да направя, този въпрос да се реши. Вярвам, че това нещо може да се реши. Разбира се, ако във времето се покаже, че всички тези неща са били по-скоро приказки и по-скоро отбиване на проблема, аз разбира се ще си направя своите изводи и ще променя своя стил на поведение. Но считам, че към момента нямаме основания за това. Те и други ни викаха, вервайте ми, ние им вервахме, но както и да е, това е тема на друг разговор. Добър вечер. Имаме ли зрител на телефона? Ало? Добър вечер. В ефир сте. В ефир ли? Да, слушаме. Ами, не знам доколко господина би могъл да отговори, но искам да попитам защо когато се ползва синя зона, ако трябва да се спре за 5 или 10 минути, защо трябва да се плаща минимум половин час? Няма ли възможност да се регламентира по някакъв начин да се ползва времето, да се плаща времето, което се ползва реално? Не да се поставят някакви машини или автомати и така нататък. Защо този род? Благодаря. Благодаря ви. Аз абсолютно резонен въпрос. Имаме ли друг зрител? Ала? Ала? Ало? Добър вечер, в ефир сте. Добър вечер, госпожа Трендафилова. Добър вечер и на вашия гост. Имам един въпрос конкретен. Има ли държава от Европейския съюз, чието население, една трета и повече от нейното население, да се концентрира в един град?
И аз мога с един така безплатен съвет да дам на вас и на вашия гост, как може да се разрешат изобщо проблемите на град като София. Значи първото, което е, всички софиянци, така наречени, които не са трето поколение софиянци, просто принудително да бъдат изселени, разселени на цялата територия на България и да спрягат един единствен глагол – работя. В Странджа Сакар няма задръствания, чист въздух, има, всичко има и тогава нашата държава ще просперира и град София ще бъде действително една хубава, приемлива столица, привлекателна и за туризъм. Това мога да ви кажа само. Приятна вечер! Добре, благодарим ви за ексцентричното предложение. Добър вечер на следващия зрител. Ало? Ало? В ефир сте. Добър вечер, госпожо Трендафилова. Добър вечер. Туров от София. Поздравявам и госта, който така добре е дошъл да говори по темата с отново незаконните изцепки на парламентьорите ни, защото много пъти ми е правило впечатление наистина, този паркинг зад парламента законен ли е, не е законен. Както се оказва отново, тези, които коват законите, не ги спазват те първо и после искат от нас да ги спазваме. Но имам един конкретен въпрос към госта. Значи мина някакво решение през Общинския съвет на София за увеличаване на паркирането и разделянето на зонирането на различни зони на София и по-скъпото паркиране на обикновените граждани. Това ще бъде ли прието? Какво е неговото мнение? И не е ли вече време наистина, когато се увеличават цените за нещо, то да е обосновано, а не само да искат от нас да плащаме? Благодаря, от чуване. Благодаря ви и аз. Ами отзад напред да почнем, понеже в България до такава степен са извратени всички неща, за съжаление, че една идея преди още да е представена, дори тя вече получава уникална степен на публичност. Сега ще стресирам сигурно и вас и вашите зрители, като ви кажа, че тази идея за различното диференцирането на зоните и респективно различната цена, която да се плаща при паркиране, не просто не е приета, не просто не е обсъждана, тя не е внесена дори в Общинския съвет. И всичките тези неща, които аз знам, са това, което знаят и вашите зрители и вие, и съм ги прочел от медиите. Тази идея изобщо не е коментирана. Има някаква работна група от служители, подчинени на заместник кмета Любомир Христов по транспорта, които са решили, може би, някога нещо да предложат. Аз така държа да ви кажа, че това нещо, пак казвам, изобщо не е коментирано, изобщо не е гласувано и по никакъв начин не можем да вземем по него становище, тъй като то дори няма аргументация. Личното ми мнение е, че към момента като че ли това е малко прибързано, стига обаче да не се направи един достатъчно добър анализ за това как точно е постигната сумата 3 лева, 2 лева, 1 лев, тъй като към момента считам, че няма такъв. Да, но виждате, че зрителите ни имат такава информация. Едва ли имат телепатични способности? Не, пак ви казвам, защото всичко излиза по медиите. Значи България става все повече виртуална държава. Значи вече тук не е важно какъв си, важно е какво говорят за теб. Знаете ли защо, господин Иванов? Защото липсва комуникация между медиите и между често пъти, да не генерализирам, но липсва комуникация между медиите и властите. Ето типичен пример с днешния случай. От Министерство на правосъдието, от прес-центъра поех ангажимент, че ще представят своята официална позиция по отношение на паркинга, който е пред Министерството. Ами ние я нямаме тази позиция. Ами вие какво очаквате да ви отговорят? Да, незаконен е. Това ли очаквате да ви отговорят? Самия факт, че вие сте смутили спокойствието... Да ми отговорят истината, дали е законен или незаконен. Те знаят под каква форма да го облекат. Много добре знаят под каква форма да го облекат. Много трудно могат да го облекат, защото единственият начин, по който би могъл да кажа, че са започнали процедура, че са писали писмо, те дори това не са направили. Но да се върна на... Но да, липсата на позиция също е позиция. Ако това, което казвате, е едната част от проблема, другата част от проблема е, че вече до такава степен българските управници на всички нива са парализирани от медиите, да ме прощавате, защото вие сте все пак медиите, до такава степен са парализирани от медиите, до такава степен желаят да блеснат през тези медии, че те дори още преди да са си помислили за нещо, те вече го казват в медиите. И разбирате ли тук какъв е парадокса? Ние заляхме хората с... Не ние,